да ни благослови. Вчера, докато четях в интернет, намерих едно разсъждение, кратко разсъждение на някой си Дев Фостър, който казва, говори за депресията и за скръбта, което е другото и име. И вижте какво казва, първо да ви прочета. Депресията е несъзнателна загуба на интерес към второразредният живот. Тя е желанието да умрем за фалшивото и да се освободим от изтощителната драма на индивидуалността. Нали разбираме? Ще го прочета отново. Депресията е несъзнателна загуба на интерес към второразредният живот. Тя е желанието да умрем за фалшивото и да се освободим от изтощителната драма на индивидуалността. На мен този текст много ми хареса. Той има нещо общо с християнството. Ако сутрин слушаме псалмите, които се четат по време на утренната, те са 6 на брой, ще видим, че в тях постоянно се повтаря на много места едно и също. Изморен съм от тъга, окото ми се измори от тъга, изморен съм и не мога да изляза, и така нататък, и така нататък. Засвидетелства се едно непрестанно чувство на скръб, и то е от страна на човека, който не иска да се утеши с нищо от този свят, освен с Господа. Давид, така е. Прочетете целият псалтир и ще видите на колко много места това го има. Въобще и в свещеното писание често се говори за умирането на човека в този свят и за неговото раждане за вечният живот. Докато сме на този свят, ние умираме за него. Примерът с семето е много добър. Христос казал, сеячът хвърля семе. То пада в земята и там, в земята, умира. По най-парадоксален начин обаче от него израства висок клас над земята, към небето вървящ, който има в класа си много зърна. Т.е. той човек, той дава много плод. Христос веднъж отишъл в дома на Марта и Мария. Едната жена се улисала в голяма шетня, тя имала много работа да върши. Другата седнала при нозете на Христос и слушала думите му. В един момент жената, която много шетала, дошла при Господ и казала, Господи, не грижиш ли за тая моя сестра, не ми помага? Нека да дойде и ми помогне, па после ще дойдем и двете да слушаме онова, което ти говориш. Христос обаче е отговорил по неочакван начин. Марто, Марто, за много неща се грижиш ти, ала едно е само потребно. Ала едно е само потребно. Не две, не три, едно е само потребно. И тая твоя сестра избра по-добрата част, която никой няма да й отнеме. Да се освободим от индивидуалността, от бремето на индивидуалността. Много текстове са написани по този въпрос, има и такива разсъждения. И това е така, защото човекът не е индивид. Човекът е личност. Той не е индивид, той е личност. Към него не се задава въпроса какво е това, а кой е той. Личността обаче е една велика тайна. Тя до някъде е понятна и разисквана, обяснена, но оттам нататък тя не може да се обясни, защото тя е скрита с Христа в Бога. Определението за личността, изцялото знание за нея е скрито с Христос в нашия Господ. Човекът, от друга страна, е евхаристийно същество. Какво ще рече това?
човекът е хранищо се, вкусващо същество. Още в рая някога на човека била дадена храна, да вкусва от плодовете на дърветата и на всичко, което ги ражда. Защо? Гладен ли е бил човекът, е трябвало да се храни с тия неща? Човекът в раят не е бил гладен, но той по този начин е вкусвал колко благ е Господ, който е сътворил всичко това и му го е предоставил. Ето и днес ние, когато се храним, благославяме храната и благодарим за нея. По същият начин, по който и сега благодарим по време на светата служба Евхаристия. Та човекът е такова същество. Защо сега говорим за скръбта? Миналия път говорихме за радостта. Влизаме ли в противоречие? Ще ви напомня нещо, което и друг път сме казвали. В една стара ереминия, още от времето на Андрей Рублев, се казва на художника така: рисува и висналата тъкан, тъканта от дрехите на светците, така че тя да навява едновременно и тържественост, и радост, и скръб. В живота ни ги има тия неща. Той не може да премине без тях. Особено когато говорим, че ние трябва да умрем за този свят. Монахът казвал: Бог ми е свидетел, че аз всеки ден умирам и скърбя за онова, което идва отгоре. Както ви казах, и самият Давид, те не приемали утеха от този свят. Бог да ви благослови.